Здравейте, приятели! Ето, че и кладенеца в квартал Рилци е готов. Хубава водичка, доста силен дебит. Пореден успешен кладенец в областта. Ако някой има нужда от кладенец от този регион, тази област, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Благодаря ви и който има въпроси, може да ги задава. Чиста хубава вода.